вече сме към втората част на нашето издание на Бизнес Дели. Сменяме темата, ще си говорим в един контекст, който е особено приятен за мен, по простата причина, че и с госта се познаваме, а пък и темата ми е, как да кажа, при сърце. При нас е Кремена Димитрова, която е директор комуникации в издателство Колиба. И здравей, добре дошла, радвам се, здравей, Димитър, че ни гостуваш, за да си говорим наистина за една тема, която, как да кажа, ние често коментираме тук бизнес теми в предаването, но рядко сме коментирали точно тази насока, литература, но през призмата, разбира се, и на бизнеса, с идеята как да се продават по-добре авторите, как да спечелиме издателското сърце. Нещо, което е много сложно, ние в предварителния разговор коментирахме, че всъщност много хора пишат, много хора умеят да пишат изключително увлекателно, изключително качествено, обаче докато стигнем до момента да го имаме като книжно тяло, всичко това се преминава един изключително дълъг път, който е много сложен, понякога и доста болезнен за авторите, пък и не само, и като цяло едно сложно начинание, за да имаме един финално завършен продукт. Но всъщност как се печели издателското сърце? Аз ако сега го кажа тук в три изречения, няма да мога да си събера курсисти за семинара. Идеята е обаче да ги спечели с това, което ще презентирам в момента. За да можеш да разбереш как се случва това, трябва да познаеш добре този бизнес, как функционира издателския бизнес. Аз имам самочувствието на човек, който разбира от това, защото съм от вече 6 години в едно от големите български издателства, в издателство Колибри, и познавам издателския процес отвътре. Това е изключително важно, защото виждам какви текстове успяват да минат редакторската цетка и такива, които стигат до масите в книжарските магазини и книжарската мрежа. Различни са факторите, които облагодетелстват авторите. Аз съм се опитала да ги структурирам, съм се опитала да дам някакви полезни съвети и насоки в този семинар, който е структуриран в 12 подтеми. Идеята е на тези, които дръзнат да се запишат и имат любопитство към това, но имат вече някакъв опит в писането, да ги науча как това да... Това е изискване, да имат някакъв опит. Ами да, хубаво е чисто да е... Чисто начинаеш човек. Хубаво е да имат някакъв опит в писането, затова има такова изискване да изпратят кратки биографии и текст до 5 страници, да видим този човек първо грамотен ли е, второ, нали, да, има ли някакъв... Особено времената, в които живеем, е важен елемент. Изключително важно е, говорим за издателски бизнес все пак, нали, не говорим за кръжок по творческо писане. Това не е хоби, това е за хора, които искат да се развиват, искат да отиват една крачка напред. Това не е обикновен семинар по творческо писане, каквито напоследък вече се наруиха много. Остана модерно хората да се занимават с някаква творческа дейност. Не знам колко успешни са другите, знам, че всеки има все пак някаква насока. Този е по-практически ориентиран. Идеята е хората, които вече имат някакъв опит в писането, първо да тестват себе си дали са готови за издаване, защото има такива, които им трябва още време да поработят върху себе си, върху текстовете си, върху жанровете, да консолидират някаква стратегия на своето писане, преди да предложат текста си за издаване. Да не тръгват направо със самочувствието, аз съм гений, вие сега не ме разбирате, защо не ме издавате. А повече май са такива. Ами така, обаче, когато обясниш стъпките, по които те трябва да минат, за да стигнат, това е крайната фаза. Издаването е крайната фаза. Преди да стигнеш до издаване, има куп други неща, които трябва да свършиш. Технически защото... досадни на моменти, вероятно. Ами не са вероятно... досадни, напротив, те не, могат да за бъдат... автора, от гледна точка на автора. Те могат да бъдат и приятни, ако знаеш как да минеш през тях. И един спортист, преди да стигне до Олимпиада, минава през много тренировки, нали така? И други неща, които на нас не изглеждат досадни, обаче, когато той се качи на стълбицата, всички се възхищаваме и плачем на химна. Идеята е на този семинар да научим хората как да минат по-малко болезнено през тези стъпки, даже напротив, да им стане приятно, да видят къде са им слабите места, да видят къде могат да се развиват. И този бизнес, като всеки един бизнес, има някакви правила. Аз съм човек от страната на правилата и мога да покажа кои са тези правила. Мога да обясня как функционира този бизнес, как от един ръкопис се стига до книга, как се изработва стратегия за маркетингова стратегия за продажба на книга. А въобще преди да се стигне до книга, през какви пъти ще се минава, как се работи с редактор. Изключително важна позиция, която много автори неглижират и гледат на те редактора. Те приемат така с малко...
негативизъм. В добрия смисъл на думата с недоверие, може би. Точно така. Гледат на редакторите като на сатрапи, които режат от техния текст живо месо, а едва ли не от самите тях живо месо. А то не е така. Функцията на редактор е да отмахне излишното, както е направил Микеланджело, да махне излишния мрамор, за да се получи перфектната статуя. Само че когато си вътре в мрамора, малко трудно можеш да разбереш кое е излишното. Къде се провалят всъщност най-често млади автори, които обективно, и не само млади, разбира се, хора, които могат да пишат, пишат качествено, пишат интересно, но в крайна сметка финалния продукт така или иначе не се появява? Обикновено двете крайности или на липса на самочувствие, или на прекалено много самочувствие. И в двата случая пак функцията на редактор и на добрия пиар могат да помогнат. А ако е липса на самочувствие, добрия пиар и добрия редактор ще изкарат това самочувствие на преден план, ще вдъхнат доверие на човека, който не си вярва и ще го направят така, че той да бъде по-лесно, да има по-лесна среща с публиката. Тук дори не говорим за пазар все още, с публиката, защото преди да стигне до пазара, той трябва да спечели сърцата на журналистите, като вас, които да бъдат посредника между пазара. Важен елемент, несъмнено. Изключително важен. Без медиите всеки един бизнес е загубен. Според мен. То, в този смисъл, всъщност, би следвало да има някаква легенда, може би, около автора, някаква мистика, възможно нещо интересно, което... Историята помни и такива случаи. Веднага ще дам няколко примера. Един от тях е на автор от нашето издателство. Това е Елена Ферранте, една неаполитанска авторка, която е изключително успешна. Нейната тетралогия «Гениалната приятелка» се продава в милионен тираж, включително има екранизация по HBO, която тече. Никой не знае обаче коя е Елена Ферранте, никой не знае дали тя е жена. Има различни догадки, че това е нейният издател, че всъщност е мъж, не е жена. Има легенда около тази личност. Това, че тя не се показва, никъде не дава интервюта, че чрез посредник подписва договорите си, създава и този мит около нея, но хората възприемат творбата и, която е гениална и е прекрасна, заради текста, заради качествата на текста, а не заради това какви качества има автора. Много хора бъркат автора с творбата, сливат ги, търсят в творбата. Ако беше този автор видим и беше ясен кой е, дали щеш да има такъв успех? Ами не съм убедена, че щеш да има чак такъв успех, защото да кажем, че тя с първите си текстове била харесвана, но в момента, в който започва да трупа симпатии, хората искат да разберат коя е, и когато не виждат коя е, стават още по-надъхани, още повече искат да четат от нея, за да намерят някакви кукички да разберат всъщност коя е тя. Но факта, че тя не се разкрива до край, подклажда интерес още повече. Такива трикове има много. Има такива, които не се показват. Има такива, които се показват прекалено много. Има такива, които се показват по определен начин. Разработва се имидж на автора. Затова казвам, че е изключително важно да има качествен пиар, нали, който да стои зад автора. И разбира се, в основата все пак е творбата, защото тя, ако не е качествена, ако ще и автора да има невероятна легенда около него. Абсолютно е така. Но ние ще работим и върху двете неща. Как текстовете да станат по-добри и как да се презентират техните автори. Затова има няколко гост-лектора, които сме поканили. Единият гост-лектор, като стана въпрос за презентиране, е Мария Касимова, която е автор на Колибри, има две издадени успешни книги от това издателство. Освен това води семинари по етикети, протоколи, известен журналист също. И презентационни умения. Тя ще ни научи как по-добре да презентираме себе си, че редакторите да ни харесат, издателите да решат да ни издадат. Друг гост-лектор ще бъде редактор, който ще покаже как се работи, без да е болезнено за автора, така че се получат перфектните и съвършени текстове. И ще си поговорим малко за фройдистката гледна точка върху писането. Защо пишем? Всъщност това е едно от най-важните неща в този семинар. То може би оттам се тръгва. Оттам ще тръгнем. Това е първата тема в семинара. Защо пишем и как да спечелим издателското сърце? Струва ли се да продължим да пишем? Друга тема, която на мен ми направи впечатление в конспекта и която смятам за особено важна, особено във времената, в които живеем, е как новите технологии променят литературата. И изобщо променят ли я и в каква насока? О, изключително много я променят. Променя се стилово, жанрово и езиково. Има много книги и то на българския пазар, и то от български автори, които се появиха напоследък, които приличат на сбор от статуси в Фейсбук.
На голяма част от публиката това се харесва, но това е определена част от публиката, която е свикнала да живее в социалните мрежи. Това ни търтува ли е, всъщност? Зависи какво ти казва. Това е формата. Фейсбук и социалните мрежи ни учат да пишеме кратко, с по-кратки изречения, с по-семпла пунктуация, променени начина на изразяване. Това се отразява върху литературата. Ако ти имаш какво да кажеш, ти можеш да го кажеш и в SMS. Разбира се, да. Това е формата. Важно е какво имаш да кажеш и дали знаеш как да го направиш. От една страна, като форма влияят електронните медии и социалните мрежи, от друга страна, като тема те навлизат вътре в самите текстове. Страшно много хора вече се общуват, не се срещат на романтично място, да, а си пишат съобщения. Дни, месеци, седмици, да, наред. Създават една илюзорна представа за себе си, има, нали, разминаване в комуникацията и така нататък. Това влиза страшно много като тема. Има бум на романи, които са сайбърпънк, фентазита, дистопия, нали, едни жанрови, които доскоро не бяха толкова познати, но сега заради технологията изключително много се харесват, те се и филмират страшно много. Това е тема, която ще се развива все повече и повече. Този аспект с технологизирането на литературата има един друг нюанс, той е свързан с книжното тяло, също versus VS електронното. Според мен не би трябвало едното да се противопоставя на другото, по-скоро да е и едното, и другото. Имаше един много такъв, как да кажа, комерциално обобщение на тази тема преди няколко години вървеше, дали мишката ще изяде книжката, много експлоатирано, но в крайна сметка май се оказа, че не е точно така. Ами не е така, аз мисля, че не е така. Аз съдя и по себе си, аз съм литературен човек, четящ човек, аз чета и на електронен четец, и на хартия, едното не ми пречи на другото. Книги, които харесвам, ги чета по два пъти. Един път на четец, един път на хартия, защото получавам различен вид удоволствие. Но така не, че това е посредник. Едно време са писали върху папируси, преди това са изчуквали върху камъни текстовите си. Това не е пречело на езика и на литературата да се развива. Това е само посредник. Хартията или четеца са посредник. Те не променят писането. Как изглежда профила на един човек, който проявява желание, той си има някаква професия в дадена насока и изведнъж по някакъв начин, или пък може и да не изведнъж, може да е някакво натрупване, решава да погледне към писането като форма от една страна да изкаже нещо, което има да изкаже, от друга страна може би, разбира се, и като вид бизнес. Ами няма някакъв профайлър, но по-скоро хората, които се отдават на писането, са повече интровертни хора, които имат богат вътрешен живот и които не умеят да го екстериоризират. И затова прибягват до писането като форма на изява на вътрешното си аз и на вътрешните си размисли, чувства и така нататък. Или историите, които не им дават да заспят и така нататък. По-скоро са интровертни, но са изключително симпатични. Смятам, че с добра асистенция от всеки един такъв човек може да стане добър автор. Асистенцията обаче, разбира се, изисква и двустранно участие, не само на автора. Има ли качествени редактори в България и доколко всъщност сме подготвени в тази материя? Има качествени редактори, слава Богу, но повечето от тях остават, нали, анонимни и в сянката на авторите. На Запад фигурата на редактора е от огромно значение. Редакторът е и ментор на автора. Буквално автора пише глава по глава, през одобрението на редактора. Пише една глава, работи с редактора, чак тогава преминава към може следващата. Може да бъде прието като съавтор, всъщност, редактора. Буквално като съавтор. Единия ражда сюжета, другия му асистира, помага му да коригира нещата, дава му насоки, дава му идеи, но в крайна сметка е един автор, който се подписва. Но повечето големи автори винаги благодарят на редакторите си в своите творби. В България има такива редактори. Смея да твърдят, че Таня Джокова, редактор българска литература в издателство Колибри, да, е един от тях. Име, да. Бих споменала Веселина Седларска от издателство Сиела. Бих споменала още Ганка Филиповска. Има такива, но голяма част между тях, между другото, идват от сферата на писането. Самите те са и автори. Т.е. те знаят през какво минава автора, изпитали са го на гърба си, могат да му влязат в обувките, както твърди този израз, за да могат да дадат най-добрия съвет, така че да не нарушат егото на пишещия, защото те обикновено са изключително чувствителни, когато става въпрос за коригиране на текстовете им. Затова добрите редактори са и
и бивши или настоящи все още автори. Аз горещо препоръчвам на дебютиращите автори да се заслушват в редакторите си и да изискват, ако някое издателство не им даде редактор, да се изискват да работят с редактор. Това само може да подобри текстовете им. Вече 15-ти минути говорим и вероятно, може би някой, който ни слуша по радиото или ни гледа, може би е появил интерес. Всъщност, какви са първите стъпки? Ако някой има интерес, мисли си, че има какво да каже, мисли си, че може да пише, какво трябва да направи? Ако иска да се запише в този семинар, трябва да изпрати кратко творческа биография или кратка биография заедно с текст до 5 страници. Няма ограничения в жанра. Това може да е поезия, може да е разказ, може да е отказ от новела, може да е детска книга, защото аз вече получих такива запитвания. Семинар е обявен в Фейсбук на страницата на Каза Либри, където ще се провежда семинара. Ще има възможности за онлайн обучение. Там е написан и адреса, на който трябва да се изпращат тези текстове. Срока е до 9 февруари, когато ще бъде и първата среща. Ако някой от участниците, в кои се го харесате, може и да бъде издаден? Разбира се. В крайна сметка аз работя в издателство. Тоест, това е един допълнителен стимул, освен, разбира се, човек да се научи на всички техники, свързани с издателския бизнес. Така е, най-малкото поне мога да им препоръчам кое издателство е подходящо за техните текстове. Добре, пожелавам успех и благодаря много. Кремена Димитрова ни гостува, която е директор комуникация в издателство Колиба, и една кратка пауза и след малко се разновините по телевизия Европа.